Здравейте, в това видео искам да ви покажа как може да си направите едно околосветско пътешествие в Google. Натискаме горе апликациите, намираме Earth. Изчакваме да зареди. Ето го Google Earth. Натиснах F11 за full screen. Горе в ляво, ако натиснете файл, правите проект. Кръщавате го от тук. Околосветско пътешествие на Иван или на няколко души. Но един ще го направи всъщност. Тук може да напишете описание някакво. Така и ето вече проектът е готов и той е в Google Drive, което е много важно. След малко ще видите как ще го намерите. И тук е важно да сте се логнали във вашите гугълски акаунти, за да може това да отиде във вашия Drive, което е много важно всъщност. След това, горе в горната част, пишете, може да вече да търсите. Примерно да намерим ето в материала, който направихте, примерно да речем Геленджишки залив. Първото място, на което ще отида, примерно е Геленджишки залив. Намира го. Залив в Русия и директно ме препраща там. Мога да зум аутна, така да кажа. Да се отдалеча. Тук ми пише самото име. И тук давам Save to Project. Мога да сменям името му, но ако го сменя, ще си изтрия всъщност тези неща, които можем да гледаме всъщност. Тоест със стрелките мога да мърдам, да видим снимки от самия залив, картинки, снимки по-скоро. Доста интересно всъщност място. Давам Save to Project тук и ето го него на първо място. Дека второто място да бъде, я да видим какво сте намерили, примерно река Янцзи. Да отидем до река Янцзи. Давам пак търсене. Това му давам хикс, че да го затворим. Примерно пиша Янцзи. Я сега да видим, ето. Янцзи River. Шишо, тук не мога да го кажа, но е в Китай. Пише отдолу River in China, т.е. това е река в Китай. И ме препраща директно там. И ето я, тази величествена река. Вижте, можем даже да я разгледаме, каква е невероятна извивка. Вижте, като някаква невероятна, огромна, като една анаконда всъщност. Control, мога е така да съм напред-назад. С скролера зумвам. Zoom in, zoom out и така нататък. Доста интересно място. Запазвам го като проект и вече се появява тук. Вече имам две неща всъщност. И нека да направя едно трето, за да видите как може да правите. Я да видим това. Setubal. Не знам дали го изговаряме правилно. Това са доста наистина много имена. Setubal. И какво пише? Че това е Municipality in Portugal, т.е. Значи това е община, но да видим къде ще ни изпрати. Хоп, и всъщност ни изпрати директно при още един залив, който е Сетюбал в Португалия. Имаме снимки за него, доста невероятни снимки, всъщност какви прекрасни места. Запазваме го като проект и той излиза ето тук. Всъщност не знам, може би от камерата, на която се виждам аз, точно зад мен всъщност тези неща се показват и ги има всъщност. Затваряме го. Тук имате опции. Тук вече разгледайте на Edit. Примерно може да промените името, но ще изгубите снимките и така нататък, защото вие реално си правите ваш пин в този случай. Така че това няма да го правя. Искам да обърнем внимание на ето този слайдшоу тук. Като го натиснете и започваме от първата точка, т.е. от Геленджишкия залив, отиваме на следващото. Директно ме препраща през Янцзи River, през реката Янцзи. И след това ме връща обратно към Сетюбал залива в Португалия. И това, което сте направили в момента, то е запазено. Тоест, ако влезнете в Google Drive вече, в My Drive трябва да имате папка, която вече се казва Google Earth. Натискате я и тук имаме околосветско пътешествие на Иван. Това е първото, което правих. Натискаме го. Отваря ни го. И той е тук, всъщност.
След като го направите това нещо обаче, качвате отново да го споделите, т.е. как това нещо да стигне до учителя, до мен в случая. Давате share и тук примерно цъкате на линковете, всеки който получи линка да има достъп до него. Изчаквате, може да ме добавите като едитър, ако искате всъщност. Копирате линка и го качвате в Classroom под формата на коментар, даже ако искате. Може да ми го изпратите в Google Chat, може по почтата, но по-скоро в Google Classroom. Копирате линка и в самата задача го копирате като линк и той всъщност би трябвало да излезе като коментар в самата задача. И така този проект може да стане. Останалото вече са инструкциите, които ще ви бъдат дадени допълнително. Така че мисля, че така ще се получи много хубав проект. Така че успех и се забавлявайте. Целта е да се направи Колосецко пътешествие и да се преминат през онези географски обекти, които всъщност бяха обект на темата до този момент. Така че приятно пътешестване!